И здравейте, дами и господа! Днес ще снимаме клип на Minecraft и сме в много як сервер, който може и вие да влезнете, ако искате. Ще ви дадем IP-то ще в описанието. Да. И знаете, много як сервера. Може да играете доста време, може да се развивате каквото си искате. И днес моят партньор не знам какво микропочеше ще правим. Но аз лично в момента съм заед. След това той ще ви... Да, точно така. Сега отиваме на Warp Shop да го видите какъв е. Вторият етаж не е достроен, така че... Само няколко неща. Да. Ето го първият етаж. Ето какво има. Не видите. В момента продавам доста работа. Ето го. Crazy 991. И в момента си... В другия клип, дами и господа, ще снимаме... ще строиме зоологическа градина. Което аз съм приготвил цял един чест, двоен чест, който има лайкми и ще направим градина. Тук не е направено нещо, не знам защо така. Идете. Така, отиваме в холма. Да видим какво има в честовете. В този чест има много неща. Не знам. Да, ще се опитам да покажем кои. Този има също. И в този. Може би във всички честове има по някое нещо. И да, те се почва пълни с даймонди. Да, защото ние тая къща започнахме от началото на сервера с Crazy 991. И сме си направили всичко. От всичко по-малко има. Искаш да ти кажа колко пари имам? Колко? Слушай само. 778 691. Това е много добре. Я да проверя с колко имам. 21 хиляди. Аз имам малко. Не знам защо. Трябва да продавам много неща. В тези не продавам. Така. Качваме се на горния етаж. Crazy, ела. Сега чакай, ще справим най-ефективно. Така. Трябва да съм по-год. И тук е пълно всичко. Вижте. С стените дори. Един стак. Това, дами и господа, е построено от Crazy 991. Той е направил всичко. Много ми харесва на мен. Вие пишете долу, ако ви харесало и на вас. Да ви телепортираме. Аз ще да помня абонетите и subscribe. На мен изключително много ми харесва. Все пак някаква къщичка се направи. Ето тук има легло. Хубава къща. Голяма е. Сега ще ви покажа и хижата. Тук трябва да градим с ограда. Тук има стълби, но аз съм флай. В тези честове има по-малко неща, но все пак е нещо. Ето ви този, който ще го взема. И да, вече знаеш кой е бих. Ето аз слагам още неща. Много
Този име на Фен където. Дори имам и злато. Долу ще напишеме скайпа на мен и на Crazy 991. Може да се абонирате. Какво е станало тук? Аз убих Фен. Айде, Да. между другото има един друг приятел, Асен, но той в другия епизод ще играе, защото сега не си е направил скайп, доколкото така знам. Ако искате да Ти знаете, знаеш ли нещо, Крейзи? не, той не знам, защо не се казва. Няма време. Да. Тъй, че да му прибера нещата ми се силове. Въпреки че само че... Но що? Така и... Така, сега да ви покажеме дискотеката. Нещо не ми се получава тук. Не знам защо. Тя е близо до нас, до нашата къща, ще отида. Няма смисъл Аз съм вече вътре. да се телепортирам. Между другото, Крейзи как написа Лард дискотека? Защото... Ами, тъкаш, напишеш само наклона на лар, тъкаш ентер, там ще на всички лартове. Окей, мерси. Моля да ме опите, защото не мога да се направя. Стой. Телепортирай се. Така клипа ще е 10 минути, вече са минали 7:35. И тук имаме много неща. Между другото. Мири, стой! Тук. Това беше за мен. Това е дискотека. Ето ги пилоните. Това малко смешно звучи. Ето ги масите. Всичко е направено както трябва. Тази къща моя... между другото, тук се излиза. Ето тук. Това аз го направих. Летиме. Болен съм малко. Така. Ето го и Асен. Но той сега не е в скайп. Крейзи! Тук има бой между Асен и Крейзи. Малко лаги то сервер, обаче ще се оправят нещата. Нали, Крейзи? Крейзи? Да. Тук ли си? Да. Защото нещо... не знам. Да, бях само да малко заглушил.